бъдем и малко иновативни, за да може да излезем от тази ситуация. Ами да, иначе може да се блокираме и да не стигнем до никъде. Но аз мисля, че това, което можем да направим и което може да бъде решението, което да ни позволи да продължим нашата работа, е първо все пак да гласуваме предложението на комисията, така както беше обявено от председателя, с направените досега корекции във връзка с другите предложения. След това да продължим нататък, когато решим разходната част, ако трябва да се даде известна почивка и след това да се върнем за финално трето гласуване на този текст по параграф 1. Правено и в други случаи, допустимо е според конституционните решения. Това според мен е начина, защото ние тук в приходната част наистина, че не можем да финализираме нещата, дори да го направим сега, така или иначе след това може да се наложи да се върнем. Предлагам ви това решение да си продължим работата така, както първоначално беше планирано. Благодаря. Благодаря ви, господин Вигенин. Това го обясних днеска и на председателски съвет и днеска се мъча сега да го обясна, че после има и други текстове, които рефлектират върху този текст.